След кратка рекламна пауза се завръщаме към трасето около Драгалевският лифт, където се провежда Home Mountain Bike Cup. Надпреварата е много оспорвана, тъй като събира най-добрите планински велосипедисти в България, които се състезават на добре познатата домашна планина. Байкарите дават всичко от себе си, за да грабнат купата тук на любимото им трасе. С това събитие организаторите от Concept Creative закриват състезателният сезон, но бързат да напомнят на всички маняци, че предстои снежната байк надпревара, която се утвърди като едно зрелищно ежегодно събитие. Как мина вашето участие за днес? Лично за мен е много добре. Със всяко спускане се подобряваше времето. В общото класиране не знам още какво е положението, но съм много доволен. Нямаше инциденти, всичко мина идеално. Как е конкуренцията пред ветераните тази година? Все по-голяма с всяка изминала година. Все повече хора сме. Все повече ветерани? Все повече ветерани ставаме, да. Редовно иначе ли се тренирате? Доколкото е възможно, винаги може още. Какво означава за вас този спорт и как започнахте от самото начало? Начин на живот. Започнах преди 15 години. Толкова дълго време изменил ли се този спорт според вас? Съществено. Съществено се е променил. Как? Заради самите велосипеди или не? Не само заради самите велосипеди, самата дисциплина се променя, добавят се нови по-интересни елементи, става се по-атрактивно за съответно зрителите и определено техниката много дърпа нагоре. Какво бихте казали за организацията на това състезание? Абсолютно на ниво. Concept Creative много добре са се представили. Участвате ли на други подобни състезания? Да. Винаги сте на линия? Надявам се винаги да мога да бъда. Да, на линия съм. Росен Ковачев застана на първо място след квалификациите. Сега ще се запознаем с него, ще разберем нещо повече за неговото спускане. Как премина за теб спускането? Много добре, но беше квалификационно спускане, следователно не съм карал на 100% от това, което мога да покажа. Надявам се на финалното спускане да дам всичко от себе си и пак да бъда първи. Знаеш ли си времето? Колко направи? 3.33. Не, 2.33. 2 минути и 33 секунди и мислиш, че можеш да го подобриш? Да, имах няколко грешки, така че със сигурност мога да падна под 30. Сигурно караш много по това трасе. Харесва ли ти? Това е едно от основните трасета на Витоша. Най-често караме на него, когато нямаме условия или са затворени другите паркове. Кажи ни нещо повече за себе си. Колко време тренираш, от колко време се занимаваш с този спорт? 2004 беше първото състезание, в което карах. Сега са вече 10-11 години. А преди да бъдеш спонсориран, спомняш ли си как тръгна всичко? И как беше тогава времето за теб? Как беше карането за теб тогава? По-различно ли е от сега? Много по-високо ниво вече, но от самото начало горе-долу бях спонсориран. Имах отбор от самото начало. Добре, какво ще кажеш на хората, които искат да започнат този спорт? Какво трябва да направят като първи стъпки? Колело, екипировка и малко по малко, да не се изхвърлят. Добре, ти тази година ще ни кажеш какви ти бяха постиженията по събитията в България? Едно градско състезание имахме, там бях първи. Миналата седмица отново бях първи тук на подобно състезание. Бях на световна купа, но имах много лошо каране, падане и съответно по-задно класиране.
Имаш ли много участие по международни събития? Предишните сезони да, този сезон много слабо. Добре, кажи ни нещо повече за твоето колело. Има ли нещо по-специално по него? По принцип, колелата за спускане нямат нищо общо с нормалните. Имаме много повече ход, спирачки много по-силни и всичко е специално по него. Карам го вече от няколко месеца и ми беше доста трудно да си настроя качването на новата рамка. А ти имаш ли повече от едно колело? Имам няколко. Ето другото колело, което загрявам, примерно. А за друг вид каране имаш ли или само за спускане? Разбира се, всички колела са за различен вид каране. За спускането имам само едно, състезателното. Вече имам различни компоненти, които се сменят. Харесваш ли друг вид велосипедизъм, не само планинското спускане? И другите просто ги правя за тренировка, но за състезания не. Боби Крумов е един от фаворитите на състезанието, но на квалификациите направи някои грешки. Сега ще разберем нещо повече за неговото каране. Как се чувстваш, днес във форма ли си? Не, за съжаление не съм във форма, защото тази година за втори път си карам колелото за спускане. Понеже претърпях една операция в началото на сезона и доктора не ми разрешаваше да си карам голямото колело. Въобще е такава спускане и карах само другите дисциплини. Само малкото колело? Само малкото колело, точно така. Добре, какви други дисциплини караш? Ендуро и се опитах да се подготвя добре за форкрос, за световното, обаче не се чувствах достатъчно на трениране и затова само гледах. Мисля, че на Пампорово стана първи на ендурото май. Не, стана втори. Да, пак доста добър резултат за след операция. Да, чувствах се добре на ендурото, е окей. Поздравления за това. Разкажи ли нещо повече за трасето днес и как се чувстваш на състезанието? Ти си от Плевен, не си карал толкова много, колкото домакините. Има ли нещо, което те изненадва в трасето? Да, на това трасе, вдигайки скоростта, винаги има какво да те изненада. И наистина не е като да си карам на домашното трасе. И това е малко проблем, но с малко повече тренировки и обща физическа подготовка се постига добри резултати. Като елементи в трасето, кое ти харесва най-много? Колко е предизвикателно. Има много камъни и са комбинирани, има корени между камъните и е още по-хлъзгаво. Това е много трудно за преминаване, особено на висока скорост. А препятствията избягваш ли ги или минаваш през тях? За скоковете ли имаш предвид? Скоковете си ги минавам. Камъни и корени трябва... Съм се да ги прескачам, през някой минавам, през някой ги прескачам. Зависи. Днес колко човека сте от вашия отбор? От кой отбор си ти? Аз съм от отбора на Run Bikes. Днес сме в доста намален състав, поради редица причини. Някои от състезателите не могат. На изпити, на почивки с жената и така нататък просто няма как. И някои са контузени и затова сме само аз и Антон Настев. Във всички категории или карате? Не, щом сте само двама? Не, караме. Антон е в ветерани, аз съм в мъже. А ще ни кажеш нещо повече за колелото ти, ако има нещо по-особено? Много е дълго, защото и аз съм висок. И няма нищо специфично. Като монтаж? Като монтаж с по-малко скорост си го карам от обикновените, но не е нещо кой знае какво. Педалите ми се закопчават за обувките и така. На всички се закопчават за обувки? На повечето състезатели да. Така е по-лесно да се кара. По-стабилен си на колелото. А когато падате в гората, учите ли се да падате правилно? Има ли някакъв начин за правилно падане? Има някои такива основни техники, които трябва да се използват по време на падане, обаче нямаме учение по падане, защото никой не иска да се удря по няколко пъти на ден, в този случай да кара. Като цяло трябва да се групираш и да не си отваряш крайниците, долните и горните настрани, като се търкаляш и по възможност да поемеш удара така, че да го разпределиш на възможно най-голяма площ от тялото, да не се удариш примерно само рамото или само главата, защото тогава възможността да се счупи нещо е по-голяма.
Какви са ти очакванията от финала сега? Ами, честно казано, надявам се за топ 5. Топ 3 ще бъде страхотна изненада за мене. За сегашни възможности това е. Финал за номер 17. Номер 52. 54. Първо време за Стоян Пейчинов. Стоян Пейчинов, 420. Заставя на горещия стол. Там. Номер 33 финишира с време 2.55. 40. Стоян Пейчинов от отбора на 420 за сега е на първо място в състезанието. Все още има състезатели, но как се чувстваш? Мислиш ли, че ще успееш да задържиш първото място? Това, че няма да го задържа сигурно, защото горе има много добри състезатели. Чувствам се добре, че всичко приключи, че сме живи, че сме здрави и ще чакаме следващия сезон. Доволен ли си от времето си? Да, много доволен. Това си го бях поставил за цел и съм доволен, че стигнах жив и здрав додолу. И всичко е наред, изпълни с целите за състезанието. И... Сега участниците минават и ти продължаваш да държиш първото място. Това е прекрасно. Ако завърши в топ 10, че е супер за мен като постижение. Иначе участваш ли редовно на състезание? Имаш ли някое призово място до тук? Не, до момента нямам и тази година като цяло нямаше много състезания през сезона и не съм участвал дори на малкото, които имаш. Това ми е първото за сезона. За съжаление последно, нали? Доколкото разбрах, вашият отбор е повече ветерани, ти участваш при мъжете, все още не си ветеран. Да, но има време. Просто така се събра нашия отбор. Приятели са просто, които караме заедно и се сформирахме, решихме да го направим съвсем без никакви амбиции, но нещата се получават доста добре. Така, нали, вече има някои спонсори, които ни дават някакви неща, които ни помагат за карането и така. Още заето хората ни подкрепят. Ти имаш ли любимо място, където караш? Да, на Витоша. Витоша ти е любимото тук на това трасе? И все пак ни е домашната планина на нас и няма как да не ни е най-любимото. Карате ли други дисциплини, освен спускане? Ами караме ендуро от време на време, особено когато спрат лифтовете. Имаме повечето хора от отбора, имаме други колела и ходим на разни преходчета, въртиме, търсиме други интересни пътеки и така. А зимата какво правите? Пак караме колела. Ако е като миналата зима, без абсолютно никакъв проблем. Дори в снега, с малко повече подготовка. Има може би специални гуми? Ами да, те са с по-големи шипове, за да могат да се забиват по-надълбоко в снега и така. Иван Ажи от отбора на Чета Плюс Плюс успя да направи време от 2 минути и 44 секунди. Доволен ли си от това време? Да, на квалификации дадох доста по-слабо време. Доволен съм. Трудно трасе, доста технично на участъци. Доволен съм, да. Беше бавно. Всичко е както трябва. Мислиш ли, че можеш да се справиш и по-добре и пазиш ли се от опасностите или мислиш, че се впусна с пълна сила напред? Правих няколко грешки и в същото време не съм карал на ръба на възможностите си, но така смятам, че е правилно, така съм карал. Кажи ни какво значи, има ли тактика при вашия спорт да караш по определен начин, да запазиш някакво темпо или не? Да, определено има. Има няколко тактики. Доста хора дават всичко от себе си в определена секция, но е важно да събереш цялото спускане, да го навържиш като един пъзел и тогава се получава наистина качествено спускане и тогава може да разбереш колко плавно става всъщност. И може би да търсиш плавното е правилният избор, отколкото да хвърляш всичко в една секция. Това е поне моят ключ за карането. Ти какво ще кажеш за организацията? Доволен съм. Не е имало никакви проблеми. Бих даже поздравил организаторите за събитието. Прави се за втора година. Всичко е както трябва. Трасето е на ниво, публиката е на ниво. Всичко е както трябва.
В това състезание участват 3 момичета. Едно от тях е Андри Янкова. Сега ще разберем нещо повече за нея. Как така едно момиче като теб се включва в този мъжки спорт, много труден и опасен? Ами аз всъщност много отдавна исках да се занимавам специално с планинско колоездене. И майка ми и баща ми от малка ме водиха по планините, но тогава нямаше такива хубави колела, както сега. В един момент, като станах на 18, се здобих с хубаво колело, карах едно лято. И после обаче заминах да уча във Франция. В момента живея и работя в Швейцария и така се получи, че аз 10 години нямаше как да карам изобщо колело. И миналата зима с моя приятел изведнъж видяхме сегашното ми колело в един магазин и аз само така се залепих. Кама, Саша, искам това да си го взема. И всъщност си го взех и сега това лято пак почнах мъничко да карам, но общо взето не съм тренирала много, за съжаление, и дойдох тук по-скоро да се видя с стари приятели, с нови приятели, въобще да се включа отново в тази забава, но все пак имам глава на раменете и всичко се обмисля предварително, така че да няма травми и най-важното е човек да се изкефи на това, което прави. Само в България се състезаваш за сега? Да. Само в България съм имала до тук общо през целия ми живот 3 състезания, но може би за нататък ще има и още, надявам се, да сме живи и здрави. А след като ти е трето състезание, притесняваш ли се? Да, разбира се, че се притеснявам, защото знам какво ме очаква, знам, че трябва да е за време, но и също време пък не трябва да падам, нали, не трябва да поемам излишни рискове. И винаги имаме притеснения. Ние може да не сме много момичета тук, но сме горе-долу на едно и също ниво. И никога не се знае коя ще бъде първа, коя втора. Ето сега чух, че всъщност аз съм спечелила само 500, което все пак доста така тръпка има в цялата работа. От момичетата ти си до момента на първо място? Да, за момента да. Поздравления за това! Благодаря! Беше доста неочакван подарък така. В други ден ми е рождения ден и това е най-хубавият подарък за рождения ми ден. Наистина е така. Ще ни покажеш ли колелото си? Ти така каза, че ти е харесало от пръв поглед. Ще ни кажеш ли какво е това точно? Ами, колелото е с амортисьори отпреде и отзаде, съответно е пригодено за даунхил. И това, което ми хареса много е, че просто е по-мъничко, рамката е по-малка и става като за мен, защото аз не съм много голяма. А до сега съм карала с колела, които не са за моя размер, не са за мене. И рамката ми била дълга, кормилото вдалече и изобщо не беше удобно. А това, като го видях и някакси ми се стори, че като за мен е точно правено. И като се качих вече да го карам и направо в възхита останах от него. А има ли някакви особености, които трябва да се знаят преди да си избереш колело за даунхил? Ами като цяло така по-големите известни марки предлагат съответно и по-хубави колела. Хубаво е човек да отиде да си избере колелото с някой приятел, който много разбира от това нещо, защото може да ти даде добри съвети. В магазините също продавачите помагат, но в крайна сметка е хубаво и с човек, който има опит в тази работа да ти помогне, пък и ти самия, когато се занимаваш с такъв спорт, трябва малко да се поинтересуваш. Примерно аз мога да си сменям доста неща по колелото сама, без някой да идва да ми помага, но това стана с течение на времето. Аз просто се научих, показаха ми, налагаше ми сама да си сменям гуми или нещо друго, спирачки, да се обезвъздушават и така нататък. И малко по малко човек трупа опит, знания и се справя сам. И така. Пресича финала, финал по живот, 2.47, първо време, заповядай на горещия стол на временния водач. Валентин Тенев взе второто място в категория юноши. За теб как премина това състезание? Хареса ли ти трасето? Да, хареса ми. Беше хубаво и беше лесно за каране. Кое те затрудни най-много теб? Там скоростната част с двата скока, където е. Скоковете те затрудниха малко? Да, само те деца там на едно скоростно.
Иначе си обича скок. Еми да. Имаш ли нещо падане при теб? Еми не, паднах на тренировките, но квалификация и финал бяха добре. Не падах. Опозна ли много добре трасето? Еми да, с принцип си карам тук и го знам от преди това, от преди състезанието. Имаш ли любимо място за каране? И тук ли е то или някъде другаде? Ами да, на Пампоро, защото там най-добре са трасетата и там най-ми харесва да карам. Емилян Соколов, извинявай, повиши с времето, 36. Извинете. Ел Соколов, първи Емилиан Соколов стана първи при категория юноши. Ще ни кажеш ли как мина за теб това състезание? Явно много добре, но все пак. Напрегнато, доста тренировки, изморен, но все пак успях. Тук на това трасе идвал ли си често да тренираш? Да, всяка събота и неделя, по цял ден, тренировки и така. Може ли да кажеш, че това ти даде предимство пред останалите състезатели? Ами да, защото има доста провинциалисти. Но въпреки всичкото конкуренцията е голяма, защото половината от състезателите са от София, които също тренират по толкова на това трасе. И общо взето успях. Щастлив ли си сега с победата? Как се чувстваш? Да, супер. Малко изморен и напрегнат, но вече се успокоих. Коя ти беше любимата част от трасето? Ами на стръмното, защото там се развива доста висока скорост и просто това за мен е тръпката, високата скорост. Това ти харесва най-много в колоезденето? Да. Не обичаш други варианти, например кроскън? Не, това ми е любимото. Ето господин Катев, пресича финала номер 2 с време поне 37.04. Първо време господин Катев. Да видим обаче Росен Ковачев дали ще успее да даде по-бързо време от него. Ти, върти колелото, брат, че Росен идва отгоре, като знаеш го. Ето Росен Ковачев пресича финала номер 88 с време поне 30.44. Първо време победител е Росен Ковачев в днешното състезание Home Mountain Bike Cup 2014 година. В най-оспорваната категория при мъжете видяхме как републиканският шампион Росен Ковачев от отбора на Gravity успя да задържи първото си място от квалификациите, като направи време от 2 минути, 32 секунди и 44 стотни. Стивиян Гатев от отбора на Go Ride Kona завърши с 4 секунди и 60 стотни след него, като грабна второто място. Третото престижно място зае Стивън Стефанов, който мина трасето за 2 минути, 40 секунди и 12 стотни, с почти 8 секунди повече от първенеца Росен Ковачев. Предаването ни завършва с тези страхотни емоции днес тук. Бяхме на Витоша на състезанието Home Mountain Bike Cup. Надявам се вие да сте прекарали добре пред телевизорите. Честито на всички победители, а на тези от вас, които не успяха да се качат на стълбичката. Пожелавам повече късмет следващия път.